Мразех черният цвят. Докато не започна да ги изработвам аз. Черни перли, черни камъни, черен седев с много блясък, много женственост и много красота. А тези ми обици, които ги заработих току-що, са с големи черни седефени маниста, правоъгълни обички от медицинска нераждаема стомана, хипоалергени са, водоустойчиви, както виждате. Само да ви покажа по-отблизо. Те са черни, хамелеонски и много впечатляващи. Идеално се съчетава с колие Secret, голяма секретна игла, се води и за копчалка. И чокачето, което е любимо на вас, с черни сваровски камъчета и естествени черни перлички. За повече бляскави бижута можете да погледнете сайтът modi-shop.com, да ме последвате задължително. Забравих! Искам да ви покажа и това прекрасно коленце, което също така можете да си съчетавате черните си бижута с червено циркониево камъче, средата на слънцето, луничка и черничко на златисто стоманено синджирче. Останете с блясък! Чао!